Значи, трима от четирима сме, що се отнася до тренерски щаб, защото в момента господин Донков награждава победителите в един благотворителен турнир, който даже е хубаво да ви дам информация, защото не видях някой да го отразява. Става дума за пето поредно издание на турнир в благотворителен, в помощ на хора, които се борят с различни зависимости. Алкохолни, наркотични и така нататък. Хубаво между злободневните теми да обръщаме внимание и на това. Сега, докато го изчакаме, така или иначе, да ви обясня причината целият щаб да застане пред вас е по лична инициатива на старши треньора, за да можете вие да зададете всички въпроси, които ви интересуват преди началото на новия турнир Лига на нациите. Нямаме времеви лимит, естествено се надявам преди зале слънце да свършим. Но всичките са на разположение да отговорят на всичките ви въпроси. От тук насетне комуникацията с треньорския щаб и с футболистите, които са ангажирани с националния отбор, трябва задължително да минава през медийния отдел, именно през мен, през господин Игнатов или господица Стойчева. Това е решение, което съвместно е взето от селекционера и от ръководството на БФС с цел отбора да се подготви по най-добрия начин за това предизвикателство, което ни очаква тепърва. Надявам се да уважите това решение. Така, сега ако ще дам думата на господин Хупчев за встъпителните му слова. След това ще имате възможност да зададете въпросите си, а след края на пресконференцията одобрените в акредитационния процес ще могат да получат акредитациите си тук. Така че ви помоля да останете 10 минути. Господин Хупчев. Добър ден от мен. Ако може да продължа малко само думите на Ицо. Наистина предложението дойде от нас да разговаряме, ако искате каквито теми ви интересуват. Знаете, ние много от вас ни познават от доста време. Принципите са ни такива, че не обичаме много-много да се изказваме след всеки матч или всяка седмица. Зато и сега, ако може да разговаряме каквото ви интересува, и ние ще бъдем абсолютно честни и искрени, тъй като ние все още не сме се събрали целия отбор. Утре се надявам за тренировката да бъдем всички. Имаме само 3 дена до мача и предпочитаме да се концентрираме върху тия 3-4 тренировки. Тъй че ако можем с нещо да бъдем полезни, да коментираме сега всичко. Колеги, заповядайте за въпросите си. Ще ви помоля да се представяте и медията, която представлявате. Мерси. Ще се чуваме. Да. Атанас Василев, бете Арсуни Хучев, които близо дойдоха и първите ви впечатления от момчета, които дойдоха. И по-скоро, може би, които ви мисля, че бъдете. За основни проблеми има ли от тези, които са пристигнали и също така да планирате. Има ли, ще има други медийни заяви, които да минавате за проблемите? Ще започна от втората част на въпроса ви. Медийни изяви, доколкото знам, те са задължителни. Имате в предвид наши или на футболистите? Има задължителни пресконференции, които няма как. Трябва да отговаряме на тях, трябва да бъдем на тях. Но кога точно ще бъдат, може би ще ви каже пресаташето. Иначе футболисти, които трябваше да играят, са тук. Може би е по-лесно, но не знам дали трябва имена да ви казвам. Има няколко момчета, които играят днес. Няколко човека са и от чужбина и доколкото знам аз в 1:30 утре трябва да кацне последния човек. Всички са здрави и аз чух само за двама човека с такива оплаквания, които са, бих казал, по-скоро съпъсват футбола. Винаги има такива контузии, такива болешки, но за сега аз не знам да има нещо по-сериозно. Да. Иван Бонанов, BTV. Господин Хупчев, матчът на Пиреса на нациите, което е ново за европейското, ново за всички нации до вас, положително ли гледате към тях, че ще има по-лоши състезателен характер, отколкото този на контролят, който преживите обикновено си знаете? Ми, на нас тук четиримата ние аз ги познавам тия момчета от доста време и работим заедно и ни е пределно ясно, че оценката за един треньор, за работата на един треньор идва преди всичко от резултатите. Каквото и да си говорим, подмладяване, обиграване,
вие феновете и ръководството ни оценява преди всичко по резултатите. Ние за нас сме убедени, че тия мачове, тия 6 мача ще ги приемем повече от 100%, ако може, не знам. Но ние ще ги приемем абсолютно сериозно тия мачове. Аз нещо повече, аз не мога да си представя, може би съм малко наивен в това отношение, дори и в времената, в които живеем, че матч, пък било той приятелски на националния отбор, може да се приеме на несериозно и това е една от задачите, които откакто ние сме тук, сме се опитвали да убеждаваме футболистите и викали сме точно тия момчета, които са отговаряли на това нещо. Имали сме и проблеми, убеждавали сме някои малко по-дълго време, но пък мисля, че сме успели в това да ги убедим в това нещо, че няма как приятелски матч или пък матч от някакъв турнир на националния отбор да бъде прият несериозно. Сега, ако трябва да бъда максимално честен, ще ви кажа, че ние ще се опитаме да го предадем това на тия момчета. Ние нарочно сме извикали такива момчета, със сигурност ще има и въпроси защо той е или защо ония не е тук, или пък защо той е тук. Ние сме извикали точно хора, които разполагат с качества, на които благодарение на тия качества не искаме да сглобим един отбор. От първия ден, от първата пресконференция, ние не сме се уморили да го повтаряме това нещо, сигурно го знаете и вие. Това са по-голяма борба, по-голяма ангажираност, по-голямо събераздаване, повече единоборства и така нататък. С тия неща мисля, че сме доказали, макар и в няколко от мачовете само, които изиграхме, че може да се има успех, дори срещу по-класни, чисто футболни отбори. Ще държим на това нещо и точно такива хора сме извикали тук, които смятаме, че отговарят на тия изисквания. Моята лична мотивация обаче е да обиграем един много боек отбор, точно благодарение на тия качества за истинските квалификации. Но в никакъв случай, няма да позволим да се бъде подценена дори една тренировка в националния отбор. Това ще са първите думи, които ще с нетърпение чакам да съберем всички, да им го кажа на момчетата. Може някой да има доблестта и да каже, не, аз не отговарям на тия качества, или това са качества, които аз не мисля, че ще ни доведат до успех. Просто искам да го знам само. Но абсолютно сериозно приемаме всички тия срещи от National. Да. Бъде ви сега на спортал. Колко беше трудно да направите избор за тези два матча? Това е факта, че няколко месеца национална отбор нямаше официален матч с положителен контрол, а от последния матч с Казахстан има цели 11 промени. И той факта, че има 11 нови момчета е показателен. Сега, ако малко само да се върна към предишния въпрос, ние опитваме с тая цел, която споменах, да вкараме и няколко много млади момчета. Даже аз си спомням, че на последния път ви казах, че наблюдаваме момчета дори от 17 годиш... от 19 годишните. И това наистина е така. Ако сте забелязали, ние гледаме много или се опитваме да гледаме много от мачовете на живо, и то мачове, в които така, отбори, на отбори, в които преобладават българите, макар че много често ми задават въпроса защо си там, или защо си там. Аз смятам, че има достатъчно талантливи момчета, млади, които могат да се развият и могат да помогнат. Беше много трудно и е трудно, тъй като избора не е много голям. Във водещите отбори преобладават чужденците, но това е, позволява го правилника, това си е виждане на хората и те имат право да го правят. Ние не сме хората, които можем да съдим той или оня. Просто това имаме, ние сме убедени, че по нашите виждания, може да не са най-правите, но нашите виждания са, че това са хората, които в момента, към момента, са най-заслужили да бъдат в националния отбор. И много често го казвам, не крия и сега. Има още няколко момчета, които гледаме. Колебаяхме се за 2-3 поста, но сме избрали тия, които в към момента са най-добре подготвени. Да. Трябва да реализирате, че правилно беше с
съперниците. Можем ли да говорим за фаворит в тази група, която се намираме? Според мен не. Аз вярвам най-вече на нашия си отбор, на нашите момчета, но според мен няма изявен фаворит. И още един въпрос, който гледате част от мача за Първа лига. Как ви се това ниво? Защото обикновено много често се говори, че в началото аз трудно обработване, трудно играч, все още не съм в оптимална форма. Как ви се това това, което видяхте на това? Това пак е лично мнение. Аз не смятам, че точно обратно. Даже мисля, че изгледахме много интересни мачове. Това, което ни интересуваше, изгледахме страшно интересни мачове и мисля, че първенството си върви под един доста интересен начин. Ако погледнем и класирането, мисля, че е точно така. Не бих казал, че се чакаше 2, 3, 5 или 10 или 6 мача, за да влезат отборите в ритъм. Още от първите кръгове се видяха много интересни мачове и дано така да продължава до края. В списъка от 23 футболисти прави впечатление, че има леви защитници, пътето на Неделов, Пляскоц и Горанов. Неделов играе много силно като показващ на група на някакъв мач на отбора за Пирамиче. Може да бъде алтернатива в център на защита. Извинявам ви се, ама нека тактически въпроси, или които са свързани с тактиката на отбора или тренировките, нека да ги коментираме само с футболистите. Имаме нашите идеи, за да извикаме точно тия момчета. Ще си позволя да не ви отговоря на този въпрос тук. Верете. Господин Кушев, имате ли възможност да наблюдавате на живо предстоящите изпитани с Румен и Юнай? Какви са впечатленията за тези два отбора? Как се пак? Да, такава възможност ни беше осигурена. Левон наблюдава Словения, Георги Донков наблюдава Норвегията и че мисля, че е хубаво и те да ви кажат техните впечатления, но ние изгледахме няколко мача на тях. Имаме нашите виждания за тях, но те ги изгледаха на живо и двата отбора. По принцип, това, което видях в отбора на Словения, ако приемем тяхните футболисти като единици и това в какви отбори играят, говоря с факти, нали, на какво ниво, може би някъде не превъзхождат, но ние вярваме в това, което правим, вярваме в нашите футболисти и на този етап истината е, че ние на тези отбори можем само като отбор да отговорим и не се притесняваме, ще направим максималното. Норвегия, ние говорим в момента за Словения и го караме мач за мач, но защото се интересувате за Норвегия, ще кажа само 2-3 изречения. Изключително дисциплиниран отбор, скандинавски стил. Сблъскахме се вече с един такъв отбор в Швеция в миналите квалификации и повече не е нужно да ги коментирам пред вас. Ние сме си направили изводите и в момента се занимаваме само с Словения. Армена Висов от Вестър Бериан начин има въпрос към Армена Мартинян във връзка с избора на играчите за Бърбатския пост и дали номинал през Лъда Вика Георги Петков коментираше се тази тема и съвсем сериозно като ниво, което показва и каква дали за него вратата е затворена само заради това. Значи аз лично мога да кажа специално за Гошо Петков, че нали, той е едно явление за българското вратарство, трето поколение вратар. Следа му детално изявите. На база представяне, да, коментирахме го с треньорите. Имаше такава възможност да бъде повикан, но предвид, че нашия номер едно в момента е Пламен Илиев, който за сега се представя на едно много високо ниво. Следа му също мачовете в Румъния, поддържа го същото ниво. Втори избор е Макинджиев. Сега може би ще кажете защо Макинджиев не е Гошо Петков, може би.
Да, просто има компонент в играта си, в който ние много държим вратарите и мислим, че той също е на по-високо ниво от Гошо Петков там. И въпросът е сега, гледайки в бъдещето, предпочитаме да дадем шанс на едно младо момче. Имаме проблем с избирането, селектирането на вратарите. Знаете много добре, че Владо Стоянов е контузен, Николай Михайлов е без отбор, Божидар Митрев е без отбор, не играе, има проблеми. Дори мога да спомена един Китанов, млад, добър вратар, който в момента също ни присъства на терените. И така предпочитаме да дадем шанс на един млад вратар. И... Аз се извинявам, че го прекъсвам. Пак ще ви помоля. Дайте да не коментираме. Със сигурност всеки от вас може да имам по-различен списък от този, който ние сме показали пред вас. Това са неща, които са чисто футболни. И вие имате право да критикувате или да си дадете мнението, но не ни карайте да коментираме пред вас детайлите, които са ни накарали да извикаме той или ония. Това е нашето решение. Може да говорим до утре защо е извикан Лясков или Недялков или Бодуров или който ще е. Но просто това е решението и толкова. Има някои футболисти, които са повикали, които ни направи максимум впечатление от началото на сезона, които стигнали да така ги. Не. Не, няма и бързам с този отговор. Това със сигурност, понеже знам, че от началото на пресконференция тук са го чували 50 пъти от мен. Тук мисля, че Левон или Левон, някой го спомена. Ние разчитаме на отбор. Няма човек от тия 23-ма, които сме извикали, на който да разчитаме. На който да кажем всички топки да се отиграват към него. Той е човек, който ще ни реши ситуацията, той е човек, който ще ни изнесе отбора по-напред или той ще ни докара до победата. Няма такъв човек. В очите ви гледам и ви го казвам. Разчитаме и това ще бъде най-важното нещо, което ще се опитаме да предадем на тия момчета. Да ги покажем качествата, заради които са тук и че ние може да имаме някакъв успех въобще, само ако сме един отбор. Нито Ивелин Попов, нито Кирил Дисподов, нито Галин Иванов, нито който и да вземете, могат да решат даден матч. Аз мисля, че в това отношение ми е много лесно да се даде такъв отговор, тъй като завършилото наскоро световно първенство, мисля, че показа точно това, за което питате вие. Аз лично пък сигурен съм, че и вие не смятате, че Меси или Роналдо са по-слаби футболисти станали. Точно обратно. Всички все още ги признават, че са най-добрите футболисти в света, но те не можаха да решат проблемите си на своите отбори. И обратно Хърватия, там нивото обаче като отбор е много високо. Много добри футболисти събрани, мисля, че показаха точно това нещо. И аз се радвам, че ние от доста време говорим това нещо и големите турнири го доказват. Тъй, че убеден съм в това нещо. Няма такъв човек, който в момента да носи националния отбор, както във времето се тиражираше. Там няколко имена минаваха през годините. Моля? На мене ми се искаше израстването да е много по-голямо и то при много от хората. Не ми е направило кой знае какво впечатление някакво израстване. Истината е, че тия особено младите момчета, за да попаднат в този списък, значи са направили някаква крачка напред, но ако с това се задоволяват, това ще ме последното повикване. Разликата на опита, който вече имате професионалния пост и същите наблюдения в тази цена, това степен сте успял да се опитате да ви разберат играчите, стигам да ви отборя друг този процент, който трябва да бъде звезди на равни начала. Това степен това вече може очакваме и какви конкретни отговорности като резултати може да дадете, че ще постигне на този отбор, които следващите две години. Дори като не става другата. Значи ние футболисти сме, как да кажа, понякога и големи артисти. Се опитваме да заблуждаваме дали журналисти, дали треньори, дали ръководители и ние сме го правили. Ако
ме заблуждават по някакъв начин обаче тия момчета. Аз смятам, че в много голям процент сме ги убедили. Мисля, че може да им зададете същите въпроси, той е въпрос специално на тях. Ако са честни, ако отговарят честно и искрено, те ще ви кажат. Но ние тук смятаме, че до голяма степен успяхме това да го вкараме вътре в отбора. Сега точно процент да не говорим, но мисля, че се получават нещата. Сега вече има тук и един, колкото и да е малък процент, въпрос на майсторство, нали? Преди малко казах, че майсторството в Хърватия за мен беше на много високо ниво, като отбор, като цяло. Тъй, че аз лично смятам, че тия момчета са убедени. Нали, наистина сега има 11 нови момчета, но като им познавам качествата и характерите на много от тях, мисля, че и тях ще ги убедим в това нещо. Гаранция няма да дам нито на вас, нито на президента на Футболния съюз, че ще се класираме на европейско първенство или на световно понякога. Надграждане, ако ние не излизаме с мисълта следобедната тренировка, че ще направим нещо по-добро или някой футболист ще успеем по някакъв начин в мисленето му най-малко да го направим по-добър, по-добре да не излизаме. За надграждане, затова сме тук. Кирил Христов, Спортал. След като отборната игра ще излезе на преден план, предвид многото нови момчета и краткото време за подготовка, ще успее ли отбора наистина да постигне тази сработка за следващия, за предстоящите поводи? В един от първите въпроси точно това ви казах, че ми се иска хем да използваме тия мачове от този турнир, защото все пак и този турнир дава възможност за класиране на европейско първенство, хем да направим един много боек и обигран отбор за квалификациите, които започват следващата година. При толкова много нови момчета в отбор, който играе за... Ние от колко време сме тук? Над 2 години, 3 контроли сме изиграли. Смятам, че това е в спорт като футбола почти невъзможно. Но защо пък да не опитаме? Със сигурност няма да бъдем на 100% отбор в тактическо и техническо отношение, така както ние искаме, но всеки трябва да влага максимално усилие. Аз съм сигурен, че те, особено по-младите футболисти, така да се каже, или хората, които не са извикани толкова често в националния отбор, ще положат максимално усилие. Финансова или организационна беше причината да пропуснем толкова възможности, както вие се случва? Защото наистина са много малко. Отборна, отбори много по-нисто, стартирани и други. Не знам как да ви отговоря на този въпрос. Може би не е към нас. Аз не съм съгласен с някои отговори или с някои неща, които чух. Не съм съгласен, ама това не е в нашата компетенция. И другия въпрос, сега този турнир и на нацията се явяват възможност да сътрудни, той е два контролирани. Той е достатъчен неща, които са. Значи, ако го погледнем така, със сигурност ще е достатъчен. Със сигурност. Нали, тя, това е една от идеите на УЕФА, да, точно с тази цел го прави. Но мисля, че ние няма да позволим само да мислим само като за контролни срещи. Ще се опитаме да вадим полза от всяка една. Още повече, че аз страшно много се радвам, че те са в такъв период, нали, всеки месец по два такива мача, което ще ни даде някаква надежда ни дава, че можем да влезем в някакъв ритъм и да направим отбора по-добър. Да, да, преди всичко. За трети път го казвам, то едното върви с другото. Няма да подценим точките и възможността да се класираме по-напред. Бъдете сигурни в това нещо. Или поне така ще се опитаме да го предадем на футболистите. Ние за нас сме си убедени. Гарантирам го за тия трима човека също. Да. Ако гледам към предишните квалификации, България са записани качествено купели. Това ще впечатление нещо, което може би е направо впечатление на вас. Разликата в представянето на отбора в втория мач се мене с първия. Направихте ли анализ на това и какво е причините психологически и физически?
Аз предпочитам да не гледаме назад. Назад гледахме вече колко, 20 и колко години от 94-та година и се гледаме назад, а напред не гледаме. За нас, да, имаме някакви изводи, но мисля, че не трябва да се връщаме толкова назад в тия квалификации. Някои ги определиха като успешни, като ново начало, като стари слабости. Има по всичко, от всичко по-малко в тия квалификации. Това е, този въпрос малко е свързан с... Той е актуален напоследък при нас, как да върнем хората на стадиона. И това нещо съм го казвал многократно тук пред вас. За мен е нито направата на клипове, нито лозунгите, които дигаме, нито екипите, с които излизаме, нали, ще бъдат кой знае каква мотивация за хората да дойдат на стадиона. Единственото и най-бързото, бързия начин за мен е точно е това нещо. Отбора да бъде по-боек, да бъде по-отбор и да играе, да търси победата до последно. Това ще накара хората да се върнат и ако все пак се върнем малко назад, мисля, че нашия първия матч тук в София срещу Беларус беше пред около 300 човека или нещо такова, имаше някакъв антирекорд. И след това хората започнаха постепенно да идват, което е потвърждение на това нещо. Само едно такова себераздаване, мисля, че ще върне хората и ли ще ги накара да идват на матчове. Не само на национална отбора, а въобще и на клубните си отбори. Поставянето на Швеция на световното въобще на отборите си имате някакъв доста. Даде ли някакви надеждаващи сигнали, че не сме толкова далечи, че може и нещата? Аз мисля, че Франция се представи по-достойно на световното от Швеция. Ама това може да е само някакво его да ни гаделичкате по този начин. Виждате ли в отбори, които с нашата група какво направиха на световното, значи и ние можем, значи еди какво сме направили. По този начин само, че ни правите големи треньори или ще ни дигате самочувствието, но това е само за някои хора, за нас. Ние сме седнали доста здраво тук и знаем, че това няма да ни гарантира класиране на следващото европейско първенство.